какво аз бих направил различно в тренировките и храненето, ако сега започвах на база на настоящите ми познания. Преди всичко, щях да се образовам по темата. Когато аз започнах да тренирам към края на миналия век, информацията на тема тренировки и хранене беше доста оскъдна и дори да се върна с машина на времето, ще ми бъде невъзможно да я намеря. Освен това, много от нещата, считани за правилни тогава, сега не се приемат за много вярни. Но ако можех, бих започнал именно оттам. Затова е основният ми съвет към всеки, който сега започва да тренира и да обръща повече внимание на храненето с цел да отслабне или да покачи мускулна маса, преди всичко намерете качествени източници на информация, четете, слушайте, гледайте и се образовайте. Разбира се, не е грешно да се консултирате и със специалист, ако имате желание и възможност за това. Но именно това образование, както и да го постигнете, ще ви предпази от това да направите много грешки и глупости, с което ще ви спести време, усилия, а дори и финансови средства. Второто нещо, което бих направил различно, ако сега започвах, е да отделя повече време за правилното заучаване на основните упражнения. Преди повече от четвърт век не съществуваше такова животно като фитнес инструктор или треньор. Нито пък имах на разположение интернет, а платформа като YouTube дори не съществуваше, за да може да се гледа някъде правилното изпълнение на упражненията. Учех упражненията в движение, гледайки по-опитните от залата, не че те са били някакъв особен критерий за това. Но ако започвах днес, със сигурност бих отделил повече време само и единствено да зауча правилната техника на изпълнение с по-леки тежести. Това е и съветът ми към всички начинаещи. Не бързайте да слагате килограми на щангата. Инвестираното време днес в заучаване на правилна техника ще ви се отплати многократно в бъдеще под формата на много по-добри резултати и много по-малък риск от контузии. Третото нещо, което бих направил различно, ако започвах сега, е да започна много по-отрано, даже още от началото, да си водя тренировъчен и хранителен дневник. Изгубих може би около 2 години, преди да започна да следя по-стриктно тренировките и храненето, както и резултатите, които получавам съобразно тях, най-вече като покачване на телесно тегло, обиколки и силов прогрес. А след като го направих, започнах да отбелязвам много по-добър напредък. Това е така, защото от една страна тренировките ми станаха много по-добре планирани и организирани. Записвайки упражненията, които изпълнявам, както и какви тежести използвам, можех да ги увеличавам по много по-адекватен начин и с правилните стъпки. Започнах да разбирам също по-добре и кои методики работят за моето тяло. От друга страна, следейки по-стриктно храненето, започнах по-добре да контролирам и регулирам калорийния си прием съобразно резултатите, които постигах. Като тогава нямаше смартфони и приложения и го правех по старомодния начин, на ръка в тефтери и тетрадки. Днес нещата са в пъти по-лесни, но по мои наблюдения доста малко трениращи водят тренировъчен и хранителен дневник, а трябва. Четвъртото нещо, което бих направил различно, ако сега започвах, е да тренирам мускулна група по-често от веднъж седмично. Когато започнах да тренирам, кралят на бодибилдинга беше Дориан Йейтс, който е известен със своя високоинтензивен стил на трениране и натоварване на всеки мускул само веднъж в седмицата. А когато нямаш достъп до достатъчно информация, логичното е да копираш най-добрия. Няколко години по-късно научих, че това, което работи при единици генетично надарени индивиди, не работи при всеки, както и че анаболните стероиди променят правилата на играта. И при повечето натурално трениращи, натоварването на всяка мускулна група по-често от веднъж в седмицата води до по-добри или до по-бързи резултати. Петото нещо, което бих направил различно, е да се опитам да бъда достатъчно постоянен в моментите, през които не мога да съм стриктен. Това всъщност е проблем на много хора, затова сега ще поясня какво имам предвид. За известен период в началото бях с нагласата, че ако и когато не мога да съм перфектен в храненето, то по-добре изобщо да не се занимавам. И през тези моменти в храненето ми цареше пълен хаос
което ме връщаше назад в резултатите. По-късно осъзнах, че никой не може да бъде постоянно на 100%, а и не е нужно да си перфектен, за да имаш резултати. Важното е през периодите, в които не можеш да си толкова стриктен, колкото е нужно, да се справиш доколкото е възможно съобразно ситуацията. Човек винаги има избор и ако отделил достатъчно време да се образова, то ще има и достатъчно познания, за да направи правилния. Предпоследното нещо, което бих направил различно, ако сега започвах, е, че щях повече да слушам сигналите на тялото ми. Като всеки запален тинейджър, каквито наблюдавам и в днешно време, исках винаги да тренирам на максимум, независимо дали съм преуморен, недоспал, дори болен или контузен. Този подход на практика всъщност не водеше до по-добри резултати, а точно обратното. Днес основен съвет, който давам на хората, е да се вслушват в сигналите на тялото си. Понякога е по-добре да направиш крачка назад, когато не можеш да прогресираш поради някакви други обективни причини, за да можеш след това да направиш следващите две напред. И последното нещо, което бих направил различно, ако сега започвах, е, че нямаше да купувам един куп безмислени хранителни добавки. Още си спомням как на 14 годишна възраст доста време спестявах парички, за да си купя първата хранителна добавка, която беше някакъв гейнер за покачване на тегло и мускулна маса, Maz Gainer 2000 или нещо от сорта. Не си спомням точно и какво беше рекламното обещание, но със сигурност беше нещо от сорта, че ще покачиш бързо тегло и мускулна маса, ако използваш този продукт. Но пък си спомням колко разочарован бях останал, след като бях приключил цялата кутия, а не се беше случило абсолютно нищо. След това през годините съм пробвал по-голямата част от добавките на пазара, повечето без осезаем ефект. Днес вече мога да кажа, че сигурно на пръстите на едната ръка се броят добавките, от които има реален смисъл, като протеин, доколкото изобщо го броим за добавка, не за храна, креатин и евентуално някои витамини, минерали и омега-3 масни киселини, вече според това как се храни дадения човек. А на пръстите на другата ръка може да поставим само няколко опционални добавки, които биха били от полза само за някои определени казуси или за доста по-напреднали трениращи с високи спортни цели. Но няма да ги споменавам, тъй като зависят от човека и от целите му. Но със сигурност може да постигнете много добри резултати, дори без да ползвате абсолютно никакви хранителни добавки. Дори протеин прах, ако не ползвате и си набавите белтъчините от храната, това няма да окаже никаква разлика. Затова, ако нямаш резултати без добавки, то няма да имаш резултати с добавки, защото просто проблемът е някъде другаде. Затова съветът ми е: не си давай парите за безмислени хранителни добавки, а по-добре ги инвестирай в нещо, от което има реална полза, като качествена храна или дори защо не консултация с специалист. Надявам се видеото да ти е харесало. Ако е така, остави един палец нагоре и ако си малко по-напреднал, можеш да напишеш в коментарите ти какво по-различно би направил, ако започваше сега.